Готови ли сме? Да се надяваме, че няма ми трябва това летене, обаче знам, че ще ми трябва и няма мога го направя човек. Най-лошото. Се случва тук. Про ли скочиш два пъти? Прох човек. Име то няма да има лойка ли, да знам. С шифта също не става, не знам просто. Да задържиш проект. Нещо две копи, два пъти натиснеш едно копче или не знам. Пробвах да натискам, не става нищо. Ти след да държиш нещо. Може всички копчета едно след друга. Че. Не става нищо човек. Защо маняк продължава да спаме? Гледай го тоскавия бавен пак пита за текстчар пака. Банвай го, ходини. Амнезия. Ходини, банвай го. Или мерко там да го бани. XX Pro XX. Но, бомбино! О, про. Краш играеш ли амнезия някой път? Никога. Не ми харесва играта. Нещо не ми харесва. Ще надуе сега ефекта и ще направим жълто прошие, ще ти кажа. Здраве. Играш маняците, помоля пак да играеш Outlast, би ли я превъртял? Няма смисъл човек. Не виждам за какво да играя пак човек. Знам къде са джъмпскеровите. Може да съм забрал някой, обаче пак няма смисъл човек. Аз не играя втори път. Пак няма смисъл да се настраш, Да, такива игри няма смисъл втори път. Чак, Такива като Dying Light. Ето го място, човек. Ето го място. Ей, сега тук ще го ям. Ей, сега тук трябва да летя, как да летя, никой не знае. Йок. Какво да правя сега, не знам. Това силното нещо ти подсказва отгоре, не знам. Не, бе, нищо не ми подсказва, то ми свети, защото имам очи явно и става тъмно и да. И сега как летим? Пролет си два пъти... Да натиснеш навътре скрола, маняци, не пробвах. Колко зле. Аз ти казах, бе. Да натиснеш, бе! Казвай му няколко пъти, бе. Казах ти да не снеш, бе, бавен. Не, батенце. Умрях. Добре, поне го научихме. Виж, когато става зор, човек. Дай. Къде отиде на майката си? Ай, не сега толкова да си игра. Мазния пъклак. Ай! Сопата остра ще играй. Айде малко ти. Ай! Как малко, бе, трябва да What the fuck? С хората от стрима не са цъкали. Ей, Краш. Да. Хакер. Знам, човек, знам. Обаче изпуснах едно. Добер, бе, при теб какво става? Така? Кой ляга, аз сега да разберем твоята майка или неговата. Аз сега да разберем. Става. Кот ляга, кот става. Такова, нали? Сопата острата, някой ще играе. В дупката отзаде. Той Осман звучиш ми като ефекта, човек. В на Лозман. Ма като се легаха. Вие Ами, вчера но ходят трябва. в туалетната шахме да го бием. Да направи Краш пак мини отряда. Не. Това аз ви казах, този клип стана поради причината, че нали... Стата и да. Да, просто наистина, аз защото тогава правих сървъра, бях купил един сървър и го тествах, нали, как ще стоят нещата, им казах влезте само да видя някои неща и те почнаха са легати, тук да се правим къщата, влизаме тук, легаци и аз вече наматикам, дори не им бях обърнал внимание, човек, в такъв смисъл, че не ги чувам какво се прикачи пълно, защото боли ма главата от това да разглеждам сървъра, какво ще става, какво ще се прави и така нататък, човек. И пълно време, ще бай сървъра и само слушам тия с мангали, нещо, някакви прости си говорят, човек. И умря. Що рекордваш тогава? Исках да ги снем тях как се легавят, обаче почнах и аз и стана.
Ама ти не Някой път, аз принцип някой път, като седим да играем, снимам каквото играем, т.е. сега примерно сядаме след обеда и играем както играхме това там с поезд още първия ден. И просто сядаме, снимам докато играем, ако стане нещо интересно го качвам, ако не го трябва. То ти се прави. Ще не направиш. Аре, бе. нещо, като ми отряд. Чай, че обърках Това мисля. са алфа отряда. Ма да, на такива клипчета, деца хилиш и много те израдва да ги гледаш, не един път, там повече. Няма Да, лошо, бе, няма от лошо. нас с... Няма лошо, ще умра ме. Трябва да гледах 10 пъти шейк. Ама Аз нали знаете, повече днеска го гледах 3 пъти. нали знаете, ние всеки път сега се легаеш като лайно. Ми онова, че... Добре съм. С алфа отряда. То също беше Минал го. Какъв пита за изискванията за модератор в YouTube? Няма такива. Не може. Още една магия ли бе? А, не, изпращаме в космоса. Преминаваме към космоса, маняци.